От 20 май търсете вестник «Живот без рак» само за 30 стотинки. Лекарствен продукт без лекарско предписание за лица над 12 години. По време на употреба прочетете съдържанието. Ох, болят ми наближава. Как си от всичките прегръдки и танци гримът ми да не се размаже? Маше, узела си елитъраща базна на умене. Искам на всички снимки кожата ми да не лъщи и порите да не се виждат. Маше, взими си елитъраща базна на умене. Искам гримът ми да е перфектен и кожата гладка като кадисе. Маше, елитъращата база на умене е отговор на всички твои капризи. Нека не